Първите часове след раждането тялото ви отделя голямо количество некротична течност, наречена лохи. В болничното легло няма нищо по-лошо от това да се чувствате мокра и мръсна. Обикновените превръзки, с които сте свикнали, са найлонови. Те запарват и пречат на шеловете да зараснат. Това пък е директна рецепта за инфекция. Затова моят съвет тук е много конкретен. Възползвайте се от следродилните хигиенни превръзки Кампо. Те осигуряват хигиена от медицински клас, маскиран в комфорта на стандартна хигиенна превръзка. Те са памучни, с специален суперабсорбент, който заключва течността вътре. За още по-голям комфорт от марката са направили два модела – нощен и дневен. Дневният модел е с нормална дължина. Той е направен така, че да ви е удобно, когато се движите и искате да се чувствате сигурни и комфортни в обичайните си дрехи, без да се забелязва, че носите специализиран продукт. А нощният вариант е значително по-дълъг и с разширена задна част. Това е критично важно, особено когато спите по гръб, тъй като предотвратява изтичането на лохи назад, което е често срещан проблем в този период.